Първо искам да кажа добре дошли на всички. За пореден път ми засвидетелствате вашето доверие и любов, които усещам безкрайно и ви връщам с благословия на всички. Има специално хора, които дойдоха от друга край на България за това събитие и много се вълнувам, много благодаря. Просто да. Първо искам да ви кажа, че това не е просто изложба, това е едно пътуване на моята душа, може да се каже във вечността. Питаха ме вече колко време ми е отнело да сътворя всички тези картини и истината, която е, че това е една цяла вечност. Изложбата не случайно се казва От ада до рая и тук идеята е всъщност ние да отворим сетивата си отвъд зримото и да направим една вълшебна симбиоза между, освен цветовете и живописта в картините и формите, да включим в това всичкото нещо магията на числата, които имат също дълбока символика. Словото, както виждате навсякъде, има така поднесени изненади за вас и послания от дъното на душата, от вас за самите вас. Така, ще прочета един кратък текст, защото не си го научил, пък той си изля на един дъх. От ада до рая или мистерията на Голгота. В тъмните ни двери се затваряме, за да търсим светлината, която сме. В дрехата на страданието, първата порта, която всъщност е вратата там тази стая, първата порта отваря се чрез посяване на житеното зърно. Преминаваме в сферата на допустимо невидимото, където всички в момента с вас се намираме, което работи чрез силата на вярата в любовта. А тя е Бог. Бог е любов. В стремеж, в сънно състояние, заспали търсим изход от съня. И парадоксът е голям, когато всъщност отворените очи навън са съня. Стъпвайки в бездната на неизреченост, се учим да летим. Невидимото видимо е, тайните са пред очите ни. Любовта дойде в образ и подобие, което сърцето само възприема, а слепите са в дилема. Пред дверите на рая преминава единствен онзи с безмерна вяра. Искам и специално да благодаря на моя партньор в любовта и науката и познанието, Антон Славков, с който вече имахте удоволствието част от вас да се запознаят. Благодарение на който всичко това се случва и благодарение на който съм тук, това, което съм аз сега пред вас. Той е човекът, който ме събуди от този дълбок сън, отвори очите на сърцето ми, ако мога така да се изразя, в дълбочина да прозра това, което преди малко се изля от душата. И често ние, докато търсим нещо по-голямо от нас самите, което го търсим навън, и този не човек, както аз го наричам, ми каза, че всичко, което търсим и всички истини и всичкото познание е вътре в нас и ние самите сме източника на това, което търсим. Така че пожелавам на всеки един от вас да намери себе си, да се свърже с себе си или т.е. с Бог в нас, живия Бог, както се казва. И така. Другото, за което пак ви благодаря, че при мен така Бог събира и среща сродни души, с които си взаимодействаме, взаимообогатяваме всеки с това, което му е посято в него. Благодаря специално на Айсел и за Мерт Дерменджиев
и Филип Донков и майка им, къде са, тук не мога вече да ги видя, които ще имат изненада в дверите на рая. Вие всички останахте и преминавате в рая, хора. Вече не сте хора. Има тук една заигравка, която е също с томболата, който не е успял в първата стая да се запише за томболата за моя картина. Тук в тази стая, където ние се учиме, нали, образно казано, след да преминаваме през спортата, се учиме да се доверяваме на вътрешното, без да го видиме, защото, както каза Христос, блажен е той, който повярва без да види. И той ще види всъщност това, което дори не си го е представил никога. Та, сега ще отворим дверите на рая и там ще има музикална изненада. Освен това предстои още една томбола, която също е с лично послание за всеки един от вас. Каквото си изтеглите като номер, може да го потърсите като картина и да се свържете с словом, както казах, магията на числата и визуално в картината, за да ви придаде това, което е специално за вас към момента. Много се радвам в последствие, след днешната вечер, ако имате вътрешни такива подтици или преживявания интересни, да ми ги споделите, защото за един творец обратната връзка е онова, което мене ме бута напред, така да се каже. Тая вашата любов, излъчване, подкрепа, доверие е нещо, което мене безкрайно много ме вдъхновява и ме кара да давам от себе си още и още. И тъй като вече се изтеглихте и по едни от тези другите... Ти разпусва ли се? Да. Много те обичам. Също така, ако някой чувства порив да сподели своето послание, което изтегли от тези вече, което мисля, че това е всъщност да се научиме ние да работиме заедно. Ние сме едно семейство, аз съм ти, ти си аз и сме част от едно по-голямо цяло, т.е. отбор, където всички идваме. Така че да се научиме да се сплотяваме и да се държим ръка за ръка. Да, защото е прекрасно. Съвлича скритите ти мисли, съхранява и надгражда целостта ти. Божието царство в теб се ражда. Пътуваме светове неизречени, край отвъд рая на незримото. Всичко е едно и неделимо е. Но има хиляди фрагменти. Бог ме качва на олтара си. Милваме като малко дете. Сее любов. Жена слънчева звезда, богиня. Дарява светлина, мъдрост и истина. Възлюбихте с цялото си сърце и душа. Твоя завинаги, отдадена, предана. Аз искам да споделя, защото при мен се случи нещо много интересно, безкрайно да го обичам. Моята приятелка ми беше изтеглила едно лище, обаче аз погледнах и казах, не, аз ще си взема, погледнах масата и изтеглих това. 11 номер картина. Нали така? Да. Разгръщане на свръхсъзнание. Извиняваме се. Картината е номер 11 и се казва Разгръщане на свръхсъзнание. Отвъд ограниченията на разума, разгръщане на свръхсъзнание, излитат мислите, претопени във вътрешното знание, в тишината на цветове преплетени, танцуват светлината и любовта. И следващия ми поглед към масата след около 20 на минути реших, че просто ми е много мъничко моето листче. Искам още едно да изтегля. 11 номер. Отново. Картина Разгръщане на свръхсъзнание. Мисли, излитащи като цветни вълни, преплетени в хармония, символизиращи вътрешното познание и светлината. Това е нашата област.
Ако някой друг има порив на душата да се подели, както виждаме, се докосваме едни други, искрата докосва колата и един такъв пламък се възражда като феникс на любовта и само така, между другото, ние спасяваме света, т.е. спасявайки себе си, доверявайки се на и изминавайки пътя към Бог половината и доверявайки му се да ни подаде ръка и да ни поведе в безкрайността. Това са райските форти. Да, заповядайте. И също така искам да кажа, че много свят е благодарение на моя партньор, който е любовта ми. Антон Славчев, който е проявление на абсолютния Бог. Сърцето, че изреви сърцето ми, да, нека да се роди отново. Благодаря.
човека, че заслужавам да ми се довери, да ме покани за тази отговорна и приятна задача да съм част от журито на Творец на годината, което тая година предстои втората церемония. Той е IT специалист, обаче с едно много дълбоко, широко сърце. Мисията му е да разпространи българското творчество и да докосне българският творец на световна сцена, да направи го абсолютно сърцато и безвъзмезно. И е абсолютен пример и вдъхновение, каквито сте всички вие. Там се запознах с този очарователен младеж и неговата майка. И светът е малък. Оказва се, че те учат в едно училище и въобще всичко е една огромна магия. С този шарения, господин, искам да ви. Това е Слънчака Русин, който е хроникьора на София, най-подредения и организиран човек, който познавам. Сега вече познавам, може да ни по-организираш, ме поставяш, Антон Славков се казва. Аз се радвам, трябва приемственост. И той пък всеки път отделя от времето си и отразява събитията, което да остане така, за всички идни поколения. И много благодаря. И поименно, и по душа благодаря на всеки един от вас. И е тия двамата там скритите, където са. Искам те да ги покажа. Те, които закъсняха ли? Тези, които закъсняха, това са хората, които аз още преди да знам, че ще рисувам. Те са част от моя път и от живота ми, от душата ми. Много се радвам. Това са хората, които повярваха в мене безвъзмезно, съкровено и никога нито една лоша дума не са изрекли, не са ме посочили, не са ми дали съвет дали правя грешно или неправилно. Те просто ме обичат и ме подкрепят. Приютили са част от първите ми картини, някои даже, които щеха да ходят на кофата, но те не позволиха това нещо да се случи, за което благодаря. И ние благодарим. Да. Много ви обичам всички. Димитър Събев. Нико! Нещо да ви кажеш? Добре. Ще рисувам специално за тебе картина. Много благодаря. Честито! Искам сега да ви помоля, като комбинация на вечерта, един вид, всички да поседнеме, кой на земята, кой на стола, кой където иска, да си затвориме очите и да притихнеме, малко така да се събереме, да изключим това външния шум от всякъде. И сега ще пуснем един запис. Това е
от сърцето на душата на моя възлюбен. Много е дълбоко, по-дълбоко дълбокото е, затова е нужна изцяло така концентрация и вглъбяване. Който иска да се преживее, ще радвам наистина да е дисциплиниран, а който не иска, може да излезе навънка, се притеснява. Айде, свараме се чисто. То вътре е светло. Казвай кое да затварям очи. Сега. Ще преживеете пътешествие, което ще ви отведе дълбоко навътре в същността ви, където ще откриете нови и безценни аспекти на самите себе си. Ще се потопите в процес на себепознание, който е изпълнен с трансформация и откровения, пробуждащи сърцето и душата ви. Тази вътрешна одисея е като филм, игра или драматургия, която разгръща различните тоналности на живота, свързващи ад и рай. Това събитие е възможност да се докоснете до мистериите на духа и богатството на емоционалните палитри на душата. Чрез съзнателно преживяване на тези емоции, сърцето ви ще се издигне към мечтите, които носите в себе си от вечни времена. Това е едно уникално и вдъхновяващо преживяване, което ще ви отвори нови хоризонти и ще ви изпълни с дълбоко разбиране за себе си и света около вас. Това събитие е възможност да се докоснете до мистериите на духа и богатството на емоционалните палитри на душата. Чрез съзнателно преживяване на тези емоции, сърцето ви ще се издигне към мечтите, които носите в себе си от вечни времена. Това е едно уникално и вдъхновяващо преживяване, което ще ви отвори нови хоризонти и ще ви изпълни с дълбоко разбиране за себе си и света около вас. В името на Отца, Сина и Светия Дух, това свещено събитие е като молитва, която обединява триединството на вярата, любовта и благодата. Това е момент на дълбока свързаност и вътрешна хармония, където всеки участник може да почувства присъствието и божеството на това божествено единство. Това е време, когато се отваряме към вечното и безсмертното, към изворите на мъдрост, които идват от духовните си. Чрез това свещено взаимодействие ние се зареждаме с небесна светлина и сила, които ни помагат да преодоляваме предизвикателствата на земния живот с увереност, любов, вдъхновение и смирение. Нека това събитие бъде портал към вътрешен мир и божествено вдъхновение, което ще ни води по пътя на нашето духовно израстване и ще ни напомня за вечната ни връзка с Божественото. Антон Славков и Диана Дезир са вдъхновяващ пример за това как партньорството в науката и живота може да доведе до изключителни постижения и личностно удовлетворение. Тяхната съвместна работа не само укрепва професионалните им постижения, но също така обогатява личния им живот, създавайки една хармонична симбиоза между работа и лични отношения. В науката те обединяват своите уникални умения и перспективи, за да откриват нови хоризонти и да правят открития, които могат да променят света. Тяхното сътрудничество е като танц на идеи, където всяка стъпка е внимателно обмислена, разгърната чрез знание, сърце и душа, подкрепена от другия, а всеки проект е резултат от съвместните им усилия, страст и любов. Сега препарашка си обявя. И засява. Честита, прекрасна изложба. Да. А ще видим ли кой ще е щастливеца от там? Видяхме ли го? Той е между другото снима оттатъка точно видеото и го изтеглих него човек. Ами да го видим. На Митко Събев се казва. Ето. Ето тук късметият от томбата. Знае къде да... Той снима видеото
как нали, точно тегля името и му тегля името. И ми свърши тока на камера. Да, Така че батериите му падат и точно изтегляне. да, нищо случайно. А ти изтегли и моето име, спомняш ли си? Спомням си, вие не само твоето на Боби, къде е Боби? Боби и Петя някъде пак ще стигнаха. Как ти де? На една моя изложба Светове се казваше в Сапарева баня, 2019 година беше. И пак имаше такава томбола и тогава викам на Боби Петя, аз се запишете. И Боби вика, не, аз не да се записвам, защото съм много голям късметлия. Обаче аз ми принудих да се запише и изтеглих неговото име. И така. Сега твоето, предния път неговото. Деца. Става чудеса и ти ги правиш, разбира се. Нали знаеш кой ги прави? Той да, но... Ти си посланник обаче. Ние сме него това резултат. Да благодарим и на себе си. Защото той беше. Здрасти. Пак ще ви покана. Имам сайт, където мога да давате обратна връзка и да ми пишете налично. Аз съм сериал без времето, така че може да ми пишете по което си времето.